Искала съм только что направя по-силно, просто всеки клип се бъгваше нищо не ви чуваше, колкото и да креща. Да, искам аз да говоря. Ако така се забравя. Важен клип. О, искам да кажа много важно нещо. Приятелите са от най-важните неща, наистина. Знам, приятелите ми всеки по-тези ги от нещата сме не можем да ме така. Che anche di nuovo i davanti e mi capumon lo che le fa e tu si ne para il posto le non scete e mon la ne gli vi come no o ka ne stanno prato sono много важно нещо. Остана ги канал на Италия имаш приятели. Това искам навсякъде имам приятели. Всякъде руснаци имам приятели. Не имам много, доста руснаци приятели. Сега не можем да се запознавам. Винаги и до ден днешен след някой съм се чувал руснаци. Света ни не така, това да съзнаем света. Що? Що съзнаем света? Помислете, помислете. Помислете, защо е знаем. Света не ни е оставил за живот. Създал ни е да се развиваме, да пазим. Природата ни създава да защитаваме, да направим мир, животните, бият. Природата ни създава да направим работа самостойно. За това ни е света. Да не го увреждаме, помагаме. А не правим бавното, увреждам го, унищожаваме го, унищожим. Това имам група турци. Имам група защита на природата от кръв. Кръв не се бои. Те ми дават някакво положение за някакви неща, като ха-ха. Те кръпчета ха-ха. Те ми ги казват като кръв. Така. Света, ние се сме месия. Но ние трябва да помогнем на света, не го нищо. Света ни да ни напад. Да, нашия свят не е нищо. Но, имам, мисля, Sana asam bir asam var tamam. İsmen bak. Gidelim tabii. Niye sen nerede bu kadar? Bir semri ne? Neyse sana bu kadar ako var tamam ya родители она без могла на приятелите са най-важните. Емил Фонда. Ако го знаете, словете се надолу. И той има моята история. Гледате този клип. Но Фонда е преспял много. 10 минути е изпял. Конда. И знаете ли кои са му помогнали? Приятелите са му помагали. Не живеем. Без годите. И за бъдеще. И баща, дата са на Румъния. Но приятели в Румъния ще му помогнат. Ще му кажат това. Така. Мислете на думите. Аз не говорите да се обознах с клипове. Аз говоря истина. Искам вече от нея какво наистина истински игри. Това. Целта ни е да помагаме, да се помагаме. Просто отложи нощите на свят. Не, един приятел. Кръж да ги гошка.
Ако нещо стане, имате помощ, ако тази помощ винаги аз бих помогнал на всеки от вас, моите приятели, бих ви помогнал. В училище вие ме знаете, бихте се. Винаги идвах да ви помагам и напът, малчин! На паса винаги ви помагах и от всеки. Не, помагал съм, нали? Вие сте ми помагали също. И теги си ми помагал най-много от моите и съм е първия приятел, не съм ми бил първи. Аз съм се запознал първи. Винаги двамата сме си помагали, но той ми е помагал главно. Се гордея, че имам такъв приятел. Той се е като Господ и от всеки. Но сега, тримата винаги знам, че бихте ми помогнали, аз винаги ще ви помогна, ако имате проблеми с хора. Казвам, това бяха аз малко. Но това си представя.